също тук. Много специален поздрав за хората, които се грижат за нашето общество, за всички сервитьори, за готвачите. Много специален поздрав също, бъдете живи и здрави. Върво горите на Македония, Матиона Кнеси. Върво горите на Македония, Матиона Кнеси. А до него пакай мова и коведачи. А до него пакай мова и коведачи. Сервитьорите ни много специални поздрав също да за готвачите е много специално. От семейство Стоименови специално за всички присъстващи тук, за всички вас уважени гости, с най-добри пожелания да бъдете живи и здрави. Вие и вашите семейства много щастливи и успешни. Поздравът е от фамилия Стоименови за всички гости присъстващи тук. За оркестъра също се отнася, момчета, да знаете, за вас е поздрав. Я подай ми малкой мове, ти стимас кило. Я подай ми малкой мове, ти стимас кило. Да напиша на моя татко, че съм аз ране. Да напиша на моя татко, че съм аз ране. Ако стае моята майка, че съм аз ране. Ако стае моята майка, че съм аз ране. Мене да сами. Ще забради черна кърпа, мене да сами. Сабя, вен да отпасти.